Нейно превъзходителство посланника на Република България в Република Молдова, госпожа Майя Добрева, искам да прочета поздравителен адрес. Уважаема госпожо Колчева, от името на посолството на Република България в Република Молдова и лично от свое име най-сърдечно поздравявам вас, преподавателите, служителите, учениците и выпускниците на теоретичен лицей Христо Ботев, село Валя Перджий, Тараклийски район, по случай неговия 50 годишен юбилей. Продължавайте да надграждате духовния фундамент на лицея в качеството му на водеща образователна институция в Тараклийски район. Пожелавам на учебното заведение и в бъдеще успешно да изпълнява своята роля на просветно средище, съхраняващо българската идентичност и самосъзнание сред сънародниците ни в Молдова. Използвам случая да се обърна специално към учителите и да им изкажа своята благодарност за целия труд, старание и упоритост, с които вършат своята високо отговорна работа. Вие сте в основата на тази 50-годишна традиция и най-вече от вас зависи тя да продължи да съществува и да се развива. Честит юбилей на добър час! Днес в село Валя Перджий празнуват 50 годишнината на лицей теоретичен Христо Ботев. Ние, нашата асоциация за развитие на българите в Молдова, естествено дойдохме да ги поздравим и да им връчим подаръци, както се полага. Ние успяхме да подарим на децата от началните класови 94 подарка от Дядо Мраз за Нова година по-старому, която ще се празнува и се празнува при нас в нашите села, български села, и този празник се празнува също. Този лицей Христо Ботев носи името на виден български революционер, 176 годишнината, която празнуваме на 6 януари. И е много символично, че в този празник, изготвен в България бюст на Христо Ботев, днеска ще бъде открит в този лицей от името на Асоциация на българите по света, от господин Младен Станев. Много се радваме, че се запазва в Молдова, в това число и в село Валя Перджий, името на Христо Ботев, училището, което и името ще носи, и ще има такъв хубав паметник на Христо Ботев. Аз се радвам, че днес присъстваме на такова мероприятие, да открием бюст паметник на Христо Ботев. Всички знаем кой е той, всички знаем, че е бил един млад български революционер, който неговите думи, неговите стихотворения, които е написал, те звучат и сега, като че ли записани днес. Само в главата ми се върти една негова мисъл за патриота, че патриотите в момента, за съжаление, са тези, които душа дават, но не своята, а душата на народа. Аз мисля, че тук в Тараклия, в Молдова и в Басарабия, ние присъстваме и винаги сме говорили, че тук е другата България. Тук се пазят традициите и тук да се наречеш българин е гордост. И аз съм много горд и радостен, защото това е един бюст, който вместо да стои някъде, който не го вижда, тук той ще дава пример за подрастващото поколение, за децата, да знаят, че това е Ботев. И той не е сложен автор, той не са му и много неговите писания, неговите творби, които лесно се четат. Според мен това е много важно за бъдещите поколения. За бъдещите поколения и за бъдещите ученици, които учат в училището, в лицея Христо Ботев. За тях е важно да видят наистина, едно е да го видиш Христо Ботев, патрона на училището, да го видиш на портрет, едно е да го видиш в бюст, в реален вид. Да, той е малко по-увеличен, не е като човек обикновен, да е по-голям, но това наистина на всяко едно дете, като го погледне,
малко или много има респект. Христо Ботев си дойде в своя дом в Република Молдова, в единствения лицей, който носи името на Христо Ботев в Република Молдова. И точно когато нашето учебно заведение навършва 50 години от своето откриване, т.е. за 50 годишния юбилей. Днешното събитие е много важно за теоретичен лицей Христо Ботев, за цялата общност в село Велипержей, защото предимно в нашето село живеят българи. Лицея носи името на гениалния поет, революционер Христо Ботев от 2000-та година, когато с постановлението на правителството на Република Молдова ние получихме това почетно звание. И затова много се зарадвахме на този скъп подарък, който получихме от страната на Асоциацията на българите по света в лицето на Младен Станев. За училището, за лицея подарихме една настолна маса за настолни тенис, малък тенис, която е от нашата асоциация. Ще даде възможност децата да могат да играят тази игра настолния тенис. Нашата асоциация, разбира се, и в бъдеще ще помага, и до сега помагахме от лицето на Българската община на Република Молдова, и в бъдеще ще помагаме като Асоциация за развитие на българите в Молдова. Ще помага на българските села, ще помага естествено и на Велипержа в най-различни проекти. Господин Барбаров, председател на асоциацията, още като беше назначен, започна своята дейност от това, че обиколи учебните заведения и в район Тараклия, и като цяло в Република Молдова, и ни завери и ни каза, че ще имаме всякаква подкрепа, да се обръщаме с различни ходатайства, ако имаме нужда в някаква помощ. И всъщност присъствието днес на това мероприятие потвърждава тези думи и ние много се радваме, че имаме хора, които винаги са добре дошли и които винаги нас ще чуят нашите нужди и това, което ни е необходимо.